В днешния епизод ще ви представя Ekol Viper с дължина на цевта 4,5 инча в калибър 9 мм с 6 заряден барабан, конструкция тип Smith & Wesson, която е надежна и издържлива. Работи еднакво добре с няколко вида турски и немски хаосни патрони. За предпочитане общо взето са немските на Umarex, които така са доста сполучливи като параметри и съответно няма проблеми с засечки на самия барабан, така че хубаво е да се почиства самия барабан и съответно цев при изстрелване между една и две кутии. Е хубаво да се почисти самия барабан, ако стреляте с газови патрони, е добре да почистите задължително цевта и барабана след стрелбата с газовите патрони. Това е за днес като информация в днешния епизод. Споделете това видео, за да може тази информация да достигне по-лесно до вас. Хубав ден и приятно гледане на следващите видеа.